61 година, на 28 април, извикаха мъжа ми от вкъщи. Как го извикаха, повече не се върна. По-късно разбрахме, че е изпратен в Ловеч. Въпреки усилия, ходене по мъките за неговото освобождаване, че нито има съд, нито присъда, е задържан, не получихме никакъв отговор. Накрая ми дадоха едно писмо, с което отидох към Министерство на вътрешните работи. Оттам, в приемната, не мога да цитирам името на човека, който ме прие, каза да не го търся, че той изобщо бил непоправим и няма повече да се върне, да си гледам живота аз. На 26 септември получих дрехите му. Аз смятам, че това е следствие писмото, което отих в Министерство на вътрешните работи. След получаването на дрехите на 26 септември, на 30 получих смъртния акт. И в смъртния акт, ето тук е видно, че пише, че е вземен предимно като безделник. Но той работеше като тракторист в ТКЗС-то. Ето тук имам удостоверение, че той въобще не е отсъствал без работа, за да бъде безделник. Факт е, че смъртният акт идва много по-късно от получаването на дрехите му, където ги получихме дрехи по-рано, през септември, на 25 и 6 септември. Смъртният акт след 30 септември идва при мен. И от тогава насам идват 3-4 човека в нас, които казват за убийството му, но не си цитират имена, не си цитират откъде са и що са, може би, все пак страха на днешното време, което е. И какво разправяте? И ми разправят, че е убит много жестоко. 1960 година бях арестувана и заведена, без да знам по каква причина, в лагера Ловеч. Пътувахме заедно с една жена, която също беше изпратена. При пристигането в самия лагер посрещна на за добре дошли един циганин, тъй наречен Шахо, с бич в ръката. Почна да ми нанася побой, страхотен. Аз само си закривах очите да не попадне удара в тях и да не ослепея. Припаднах. След това другата жена беше бита по същия начин. Като се задоволи от побоя нанесен, циганина каза: тук ще стоите и ще чакате да се приберат другите. Стояхме 5-6 часа. По едно време се зададе сивата рота. Та я наричахме ротата на смъртта. Ранени, усъкатени, бинтови, подути лица от забоболи, защото е липсвало медицинска помощ. Вечерта на проверката при мен се яви една милиционерка, тъй наречена Юлка. Ти ли си артистката? Да. Помниш ли в Пловдив как се държеше високомерно, че играеше хубави роли, аз бях едно нищожество? Аз се изненадах от тези въпроси и казах: не ви познавам. А, така не ме познаваш. Почва жесток бой. Пак 20 бича. На другия ден трябваше да тръгнем на работа в село Българени. Там аз припаднах, защото не можех да работя на силно слънце при тежка физическа работа. Бях в безсъзнание. Вечерта те са ме завели, но не в лагера, а в самия двор, хвърлена при кучетата, като умряла жена. Посред нощ аз съм се съживила по някакво чудо и отново попаднам в лагера. Не можах да работя този ден, оставиха ме на почивка. Абе, то казаха вечерта, че някаква жена от лагерските починали. Ще се хвърли там на буклука. Като и нас мъжете не хвърля там за помещенията. И заранта като надигна, те надига винаги 4:30-5 часа. И жените тогава дигат. И се развикаха там. Оживя, прибраха вътре, те там и така нататък. Това е... от Пловдив беше тая лагеристка. И тук после видяхме тези там. И тук видях на края. Най-страшното беше, когато казваха с камъните: бегом. Тези тежки камъни ни трябваше да ги държим в ръцете и в кръг да тичаме. Тогава много хора припадаха. Камъни се търкариха. Грозна картина.